Господин Синапов, какво се случва на протеста? Ами мисля, за голямо съжаление, нещо друго е протест, който бехме организирали български животновъди за защитими интересите, бехме разцепени като клюци по магистралата, по цялата магистрала от Пловдив до Пазарджик. Ако сме така, на групи не разцепиха и не допуснаха да тръгнем към София. Ние искаме и твърдо сме убедени, че ще защитим интересите. Имаше ли някакви сблъсъци между вас и жандармери? На протеста там, където беше на село Труд, нямахме такива особени много силни сблъсъци. Развихме кордона в едната част на пълна и блокирахме пътя. Беше арестуван един колега, който не знаем защо. Последствие разбрахме, че още е арестуван. В момента се връщат част от колегите, да можем да отидем в управлението, да видим защо са арестувани. Вижте, ние сме престъпници, ние сме български животновъди, които искаме да работим и да си гледаме работа. Ние си стоим интересите. Но в последствие ще решим как да продължим. Ще продължим с протест. Така че имаше предложение да блокираме в петък капитан Андреев Гранично пропускателен пункт с Турция. Господин Синапов, вече ви отговориха, че в бюджета пари няма. Тези средства са заложени в бюджет 2012-2013. И ако тези средства са отишли някъде друга, този проблем не е наш. Ние преди 3 месеца с една малка част от колеги излезахме на мирен протест пред Министерството на земеделието и предупредихме, че ако тези средства трябва да са налични и да са защитени в кабинета. Средствата, когато не са платени на време на българските животноди, ние агонизираме. И затова в момента сме в тази безисходица.